Знаеш ли кои са 7-те причини да включиш ананаса в ежедневното си меню? Номер 4 ще ти хареса. Първо, подобрява храносмилането. Ананасът съдържа ензима бромелаин, който помага за разграждането на протеините и улеснява храносмилането. Второ, подсилва имунната система. Богат е на витамин С, който подпомага защитните сили на организма и намалява риска от настинки. Трето, намалява възпаленията. Бромелайнът има противовъзпалителни свойства и може да помогне при болки в ставите и мускулите. Четвърто, подпомага отслабването. Ананасът е нискокалоричен, богат на вода и фибри, което създава усещане за ситост и помага при контрол на теглото. Пето, подобрява състоянието на кожата. Антиоксидантите и витамините в ананаса подпомагат по-здрава и сияйна кожа. Шесто, подкрепя здравето на сърцето, съдържа калий и антиоксиданти, които помагат за регулиране на кръвното налягане и намаляват риска от сърдечни проблеми. Седмо, дава енергия и свежест. Естествените захари и хранителни вещества в ананаса дават бърз прилив на енергия и подобряват настроението. Въпреки ползите, не прекалявай. 1-2 порции на ден са напълно достатъчни, защото прекомерната консумация може да раздразни стомаха